Вие сте с Марчас по Bloomberg TV България, предаването посветено на тенденциите в българското и световно образование. Останете с нас. В Смарт-час разговаряме за индустрията по роботика, както и за образованието и необходимите кадри в тази сфера. При нас в студиото е Георги Грозданов, ръководител на техническия център, инженерен център на ФЕСТО и член на управителния съвет на Професионалната асоциация по роботика и автоматизация. Здравейте и добре дошли! Здравейте, благодаря за поканата. И ние благодарим за това, че сте наш гост. Предстои събитието Robotics Strategy Forum 2020. Той е продължение на изданието ви от 2019 година. Какво да очакваме на изданието сега? Да, това е за втори път правим такъв ивент, който нали, в България. Идеята на този форум по принцип е да покажем какви са трендовете, какви неща се случват в света, в роботиката и автоматизацията. Едновременно с това да покажем къде България се намираме, какво се развива в България. Много интересни теми ще има в този форум, като почнем от това, че ще говорим за 5G, Wi-Fi 6, какво се случва, къде, коя насока трябва да се тръгне в тези умни фабрики. От гледна точка на какви са глобалните трендове, т.е. от какво значи умна фабрика, какво значи, не говорим само за автоматизация, говорим за клауд-базирани решения, които са свързани към умните фабрики. Едновременно с това ще имаме също много добри теми, които са свързани с развитието в България и в този регион, който е в България. До каква степен сме направили автоматизацията и роботизация, до каква степен, какво трябва да им се подпомогне на фирмите, къде виждат те като инвестиции. Така че има много интересни теми, които в този свят, в който в момента сме и в който се случва последната една година, доста има голяма динамика в тази област и общо взето тук може да разберете много неща на къде върват. На фокус ще бъде развитието на роботизацията в Централна и Източна Европа. Къде е България в нашия регион? В момента България малко изоставаме. Има още доста където да гоим, защото наистина има много други страни, които са доста по-напред от нас. Има много причини за това да се случва, но мисля, че доста така, в добри насоки вървим в момента. Много фирми идват вече тук, едновременно с това много фирми почват да инвестират в автоматизация и роботика. Тоест, имаме едно изоставане, но бих казал, че вървим в правилната насока, което мисля, че следващите години ще се развие все повече и повече. Споменахте глобалните трендове в тази сфера. Какво ние можем да вземем от тях като пример? Ами, доста трендове в момента върват като почнем от умна фабрика, което значи, че нали, от отдалечен доста да може да се управляват различни линии или пък дори имаше как се управляват трактори, примерно. Трактор в дадена мина почва да управлява. Така че тук ние имаме доста такъв потенциал, който може да вземе като ноу-хау, в което да се внедри, да се ползва. Едновременно с това, друго, което може да се възползваме от гледна точка на хората, по какъв начин трябва да обучиме хората, как да почнат откъде да почнем, още от училище, университет и после почваме вече към насока, която е да изградим експертизата в нашите хора. Защото то има едно такова преобразуване, което има автоматизация и роботика, но наверно с това трябва да имаме експерти, които да могат да управляват и все повече и повече ще има нужда от това нещо. И тези добри практики можем да ги вземем общо взето от Западна Европа, от Америка, от Азия, които доста са внедрени вече. През септември Асоциацията по роботика и автоматизация организира най-голямото събитие за образователна роботика Рободни 2020. Как се популяризира у нас образованието по роботика сред младите, сред учителите, сред родителите? Да, много съм горд от този, наистина този ивент, който се получи в септември месец. За първи път правим такъв Рободни. И мисля, че много добре се получи и ще продължим следващите години да се получи повече да го правим. Нека почнем от една друга една точка, защо го правим. По принцип, фирмите и си почва, и не само фирмите, но също трябва и правителство да почне да осъзнава все повече, че за да имаме повече експертиза и повече експерти, ние трябва да не тръгваме не само от университет, трябва да тръгваме от учениците. Да. Защото ако нямаме достатъчно ученици, които си им е западен на искрата, няма по никакъв начин да напълним университет и след това, разбира се, да отидат и в индустрията.
Така че учениците, там трябва да вкараме всички наши усилия, които са от гледна точка на фирмите на нас, които трябва да вкараме повече и повече ресурси. Едновременно с това да има подпомагане от гледна точка на правителство на МОНФ, които да натиснат, че това да се случи. Т.е. трябва да има тази колаборация все повече и повече. Има невероятни ученици, невероятни деца. На този роботни, които бяхме в продължение на няколко дена, наистина имаше невероятни неща, които се дойдоха. Имаше деца, които бяха направили робочета от лего роботи. Имаше робочета, които бяха направени с Arduino и с какво ли не. Невероятни неща правиха. Имаме невероятно кадърни деца. И реално погледнато, това беше един форум, в който искахме да покажем какво имаме ние в България като деца, което е нашето бъдеще, и да покажем на родителите, че те са тези, които трябва да подпомогнат децата да развият тяхното въображение. Дали ще бъде в насока роботизация или автоматизация или програмиране, или ще бъде в насока изкуство или каквото и да е, няма значение. Трябва само, че ние сме хората, които и аз като родител да натиснем, да покажем. Вие като родител, какъв пример давате на детето си? Как се разпалва искрата към роботиката в една ранна детска възраст? Това е трудно, със сигурност. Идеята по принцип е на децата да се покажат нещата. Значи самото дете трябва само да избере. Не е хубаво да натиснеш детето и да кажем, аз, защото се занимавам с софтуер и с инженерен център и с автоматизация, то трябва да стане със сигурност, моята дъщеря да стане примерно програмист. Не. Идеята е да покажеш. От една страна показвам, вода на такива събития, които да види какви робочите има. Показвам също някакви лекции, какво се случва. Едновременно с това показвам не само в роботизация, показвам и в други насоки, за да може самото дете да види възможностите. И вече самото дете ще почне да пробва. Ще пробва това нещо да направи с легото, примерно, защото моето дете е още на 5 години. Но да пробва с лего да направи робоче нещо, после смисъл да направи нещо друго, ще пипне и накрая ще самото то ще тренира. Трябва да даме възможностите. Това е важното. Тези проекти, които сте успели да видите, да оцените на събитието Роботни 2020, какво ви направи впечатление? Имам предвид към какви проблеми са насочени разработките на децата? Какво ги вълнува? Децата ги вълнува да могат да видят резултат накрая. Тоест да видят нещо, че се движи, че да видят резултат. Да. Като направят някое робоче, което да изпълни някакви движения или някакъв път да измине, който те са го задали, и после много се радва, че се го видя и това нещо, че се видя. Тоест самия резултат накрая. И може да бъде с каквато и да е задача. Това мен, което ме впечатли, е, че училищата и учителите, които са в тези клубове по роботика, измислят много иновативни, най-различни идеи. Примерно, мога да ви дам един пример. Едно училище, което учителката бяха направили задача, като между другото задача беше дошло вече от децата самото, да направят уменчин. Какъв да бъде този уменчин? Детето сядно начина и ако случайно тръгва да заспива, една вода го пръска. Което... Тоест, самите деца вече почва да се вкарат в тези идеи да ги вкарат. Тоест, идеята да събудиш си искрата. Като събудиш искрата, вече те самите почват да те задминават, което е, това е важното, да те задминат с идеите си и с решенията. Кои са секторите според вас, в които роботизацията тепърва ще бъде най-заложена? Това е много добър въпрос. В момент, по принцип, един от драйверите, които бяха за автоматизация, това беше автомобилната индустрия. Да. Автомобилната индустрия малко запада напоследък последната година, поради ясни причини, и малко дава малко назад. Но тя ще продължи да бъде един от драйверите, защото има фирми, които са автомобилната индустрия, които са доста иновативни. Като, примерно, BMW, като Tesla. Това са фирми, които наистина върват в такъв тип насоки, и то сериозни. Но новите играчи, които според мен ще бъдат, това са огледна точка на медицинската. Медицинската индустрия там е, което ще бъде не само заради COVID, но по принцип огледна точка на това, че медицината много бързо се разрасна последните години. И вече говорим за операции, които са от отдалечен достъп през 5G или през някаква друга система. Говорим също и за много роботизиране вътре в самата медицинска индустрия. Това е една насока, която виждам, и другата е електрониката. Електрониката по принцип има тренд, който от много време да се развива, но както виждате, все повече и повече електронни чипове или електроника има нужда навсякъде, независимо в коя индустрия, така че там бумът ще продължава. Така че новите играчи за мен са медицинската индустрия, която ще даде така по-голямия подем, новия подем, да го кажа. Вашето мнение, последния въпрос. Смятате ли, че роботизацията ще вземе върх над човешкия труд?
Ами, по-скоро би го казал, че ще бъде придатък. Това ще бъде нови, третата ръка на човека. Общо. Много хора се опасяват, сега почваме повече роботизация, автоматизация, хората ще бъдат ненужни във фабриките, което не е вярно. В смисъл, просто идеята е да се преобразуват хората. Тоест, инвестиция в тяхното обучение и ще има нов тип работа, нови компетенции, които ще имат нужда. В последните 30-40 години сме видяли много различни работи, които да са изчезнали поради една и друга причина, но само че са се преобразували в друга. И това ще се случи и тук, по-скоро е преобразуване. Ние това трябва фирмите да сме подготвени как да преобразуваме хората в тази експертиза, новата експертиза. Хората винаги ще има нужда от тях. Казвате, че трябва да сме подготвени, което означава, че към момента едва ли сме толкова подготвени за едно такова бъдеще. Да. В което да сме, да, работите да са трета ръка на човека. Има още къде да вървим в тази насока. Още хората се учиме за това нещо. Едновременно с това, това е малко нова технология, бих казал. Но едновременно с това, това е свързано пак и с обучението, да се върна на тази тема. Което обучението, което почва още от ученическа възраст. Тоест в училищата трябва да преобразуваме какво трябва да се обучава децата и в какъв тип насока да тръгнат. Добре, в края на нашия разговор сме кога и къде ще се проведе Robotics Strategy Forum? Robotics Strategy Forum е в четвъртък на 22-ри, в Техпарка, в инкубатора и надявам се наистина да дойдете и едновременно с това ще има по Zoom и в YouTube канали, които са Real Time, които ще върват за всичките панели. Съобразили сте го с COVID-19? Абсолютно, с всички мерки. Благодаря за разговор, успех пожелавам. Мерси много. Георги Грозданов, ръководител на Технически инженерен център на FESTO и член на управителния съвет на Професионалната асоциация по роботика и автоматизация. В Smart Час в това издание ще си говорим за роботиката, образованието по роботика, но и доколко българското производство е автоматизирано. То ще си говорим и за индустрията по роботика в България, но и в частност на Балканите. Наш гост сега е Христо Гилищаров, управител на Фанук България. Здравейте и добре дошли! Здравейте, благодаря за поканата. И ние благодарим за участието. Как се отрази COVID-19 върху инвестициите и автоматизацията в сектора по роботика? Въпросът е доста интересен за абсолютно всички. Ако се върне малко по-назад в началото на годината, мога да кажа, че голяма част от компаниите в региона, дори не само в България, бяха оптимистично настроени. След началото на пандемията, някъде месец и половина всички чакаха какво ще се случи, но темпа продължи на проектите, които бяха така на изпълнение, продължиха да се изпълняват. В момента мога да кажа, че дори темпа на автоматизация и роботизация нараства или е нараснал в сравнение с миналата година. Причините са много и различни за това нещо. Дали хората, компаниите, инвеститорите са решили да забързат, да модифицират по някакъв начин тяхното производство, но факт е факт. Разбира се, никой не знае какво ни чака за тъгъла, така че на този момент, към днешна дата, нещата мисля, че върват доста успешно в България и в региона, ако ги сравняваме с Централна и Източна Европа. Как повлия цялостно пандемията на решенията на предприемачите в този сектор? След първоначалния стрес, аз мисля, че действително те тръгнаха по пътя на преосмислянето на техните инвестиции и решенията за автоматизация. Както казах, нивото на проектите, които се случват в България, се запазва също дори и нараства. Тоест, по-скоро адаптацията се случва достатъчно бързо. Доколко и как е автоматизирано българското производство? Всяко едно производство е, т.е. ако погледнем България като цялостност, зависи от индустрията, от нивото на индустрията. В България, имайки предвид кризата, която се случва в момента в целия свят, до някъде ние сме предпазани заради липсата на водещ автомобилен производител. Колкото и да е еретично това да звучи. Знаете, преди известно време се коментираше възможността голяма компания да инвестира в България. Това не се случи. Ще ви дам пример. В Румъния Дача, която е сериозен автомобилен производител, около нея само местните компании, които са на първо ниво доставчици, са над 1000. Представете си, при спад на производство,
какво се случва с тези 1000 компании. Тоест, консервативната българска индустрия до някъде позволява ние да сме по... нашата индустрия да е значително по-добре. Като ниво на индустрия, от една страна, ние не сме на, меко казано, едно от първите места. Една Чехия, например, може да се похвали с над 170 робота на 10 000 заети в индустрията. В България този параметър е 10-15. От една страна това е зле, от друга страна пък има огромно поле за развитие. Нека да развием темата за полето на развитие, защото вие казахте, че това, че нашата индустрия е малко по-консервативна, ни позволява да се адаптираме по-добре. Тоест... Това означава, че ние имаме къде да се, в каква посока да се развиваме. Това, което на нас ни е необходимо, е посока. Посока и индустрия, която да ни като локомотив да изтегля останалата част от индустрията. Оттам ще дойдат и различното ниво на автоматизация и роботизация в индустрията. Как изглежда индустрията по роботика цялостно на Балканите? Каква е картината? Мога да кажа, че нивата са почти еднакви, сравнявайки България и другите страни в региона. Общо взето, отново автоматизация зависи от индустриите, в които се прилага автоматизация и роботизация. Това, което ние виждаме от наша страна, е хранително-вкусовата индустрия, металообработващата индустрия. Това са индустриите, които общо взето, в които се случват основно роботизацията и автоматизацията. Например, обслужването. Например, обслужването на металообработващи машини с роботи е една много актуална тема. Но можете ли си представите, че още от 80 и някоя година такива решения имало в България, реализирани от българските инженери? Факт е факт. Как присъстват роботите в сектора, доколко са застъпени вече като роля в индустрията? И по-конкретно да си поговорим за колаборативните роботи. Нивото на роботизация, както казах, в България не е високо, все още. Факторите са страшно много. Независимо от това, последните години темпа, който ние виждаме, е значителен на желанието на индустрията да роботизира човешкия труд, т.е. да се опита да оптимизира човешкия фактор в производството. Пандемията с това подпомага роботизацията и автоматизацията, защото компаниите искат действително да минимизират човешкия фактор при тяхното производство. От друга страна пък, голямото насищане на роботи в индустрията поставя въпроса съвместната работа между човека и робота. Как да си представим тази съвместна работа между човека и между робота? Ами, най-елементарно казано, това е една дистанция, физическа дистанция. Робота, както и да звучи помпозно, това е просто една високо прецизна машина. Тоест, тя може да бъде изключително опасна за работник. Около нормалния робот, когато той оперира, не може да има човек. Колаборативният робот фактически скъсява тази дистанция. Човек доближава робота и те имат възможност да изпълняват операции съвместно, което повишава ефективността на роботизацията и автоматизацията. Доколко са подготвени кадрите у нас за индустрията по роботика? Имаме ли добре подготвени инженерни кадри и достатъчно такива кадри? Имаме много добре подготвени кадри. Единици са обаче. Тоест нивото, ако попитате компаниите, производствените компании, те ще ви кажат, че нямат кадри. Нали? Това е мантрата, която циркулира много дълго време. На този фон има достатъчно добре подготвени инженери, които създават изключително добри решения. Да не си представяме, че инженерният труд е просто труд, който от 9 до 5, това е изключителен творчески труд. Т.е. това е творческия потенциал на нацията, ако щете. Последните години, тъй като ние работим с изключително много инженерни компании, наблюдаваме изключителен интерес от българските компании към български решения за роботизирани решения. И това е изключително похвално. Възползват ли се все повече компании и български от такива възможности от предоставянето на роботизирани решения?
Нивото продължава да расте и според мен това е единствения начин за ръст и за създаване на допълнителна стойност в нашата индустрия. Представете си съвсем елементарно решение за подреждане на тухли, колкото и тривиално да звучи. Роботизираното решение в такъв случай позволява икономия на електроенергия, повишаване на качеството на крайния продукт, увеличаване скоростта на производство. Съвсем елементарно решение от гледна точка на технологията, но пък ефектът е изключителен. А така, на финал сме на нашия разговор. Предстои форумът Robotics Strategy Forum 2020. Вие ще бъдете един от лекторите на това събитие. В какво ще се изразява вашето участие? Ние коментирахме с колегите, че нашата идея е да създадем един позитивно послание към индустрията. Затова, че в България, независимо от нивото, което ние имаме, имаме възможността за развитие. Тоест, чашата е наполовина пълна, за да може бъдещите инвеститори да погледнат позитивно към нашата страна. Това ни е идеята. Какви са предпоставките да погледнат инвеститорите положително към нас? Начина, по който и условията, които се създават в страната. Икономически, образователни, привличането на млади хора. В момента преформатирането на всички вериги за доставки от Азия към Европа. Ние трябва да се опитаме да хванем този тренд в момента, за да дойдат големи инвеститори. Дай Боже, пожелаваме сила. Много благодаря за разговора. И аз благодаря. Христо Гелищаров, управител на Фанук България. Това беше всичко от Smart Час за днес. Гледайте ни следващия понеделник точно в 20 часа по Bloomberg TV България с пожелание за лека и спокойна вечер.